Изключително ми е приятно да присъствам днес на това мероприятие, което е символ на българщината. Удоволствие за мен да открие този трети национален събор на овцевъдите тук, край Петропавловският манастир до село Арбанаси. Българинът е свързан с животновъдството от древността и тази връзка е предопределена не само от географското разположение и генетичното богатство на страната ни, но и от любовта на българина към животните и към природата. Животновъдството в България е основен отрасъл от селското стопанство, осигуряващ прехраната на населението и биологичното разнообразие. Животновъдството е призвание, отдаденост, неумерен, ежедневен труд и постоянство. Затова трябва да отдадем заслужено признание на хората, които не се плашат от студ и горещини, от сняг и дъжд, отдавайки се изцяло на грижите на животните. Затова е достатъчно основание съхраняването на тези дългогодишни традиции и усилията за опазването на различни породи животни с техните ценни качества да е толкова важно за България. На този събор, наред с породите овце, се представят и други селскостопански животни, което дава възможност от една страна да се демонстрира разнообразието на видовете, породите животни в страната. Резултат от целенасочено провеждащата се развъдна дейност, а от друга да се обмени опит, знания и идеи за подобряване ефективността в животновъдството. Отглежданите породи животни са вече адаптирани и отразяват разнообразието от природните, климатичните и екологичните дадености на страната. Произвежданите български млечни и месни продукти са с доказано и високо качество и намират широк прием както на българския, така и на международния пазар. Отчитайки важността на сектора овцевъдство, Министерството на земеделието и храните и тази година ще продължи да прилага схемата за държавна помощ за водене на родословна книга и за определение продуктивността и генетичните качества на животните. В помощ на животновъдите ще бъде и държавната помощ де минимис за изхранване на животните през 2014 година, която обхваща селскостопанските животни, крави, биволици, овце майки и кози майки. От тази година за първи път се прилага и схемата за държавна помощ на намалена акцизна ставка върху газьола. И след 16 май предстои предоставянето на ваучери за гориво за покупка на газьол. Накрая бих искал да поздравя организаторите за ентусиазма и желанието да осъществяват това събитие, като им пожелавам то да се превърне в ежегоден празник и традиция. Аз вярвам, че днес присъстващите на този събор гости, фермери и бизнес партньори ще се възползват от възможността да дискутират и обменят опит и контакти. Така ще направим нашето животновъдство по-модерно, по-конкурентоспособно, по-атрактивно, а това от своя страна ще допринесе за привличане на нови контрагенти и инвестиции в животновъдния сектор.